ние избираме хора замесени с корупционни схеми за главни прокурори, за председатели на върховни съдилища, за омбудсмани, за шефове на а, НАП, за това. Хора замесен с такива истории, ти го избираш за шеф на тази институция. Нали? Знаете, за шефовете на НАП. Как са забъркани в а, схеми, и са шефове на НАП. Как ще правят проверка? Много е интересно. Правят на обикновеният граждан и не го рекретират да дадат пари за изборите на хората. Ако не даде, ще те, те смачкват, те унищожават до всякъде. На мен ми беше направена данъчна проверка от моето раждане. Знаете, че данъчна проверка се прави за 5 години, последните 5 години. А, те знаят, че Можеха много да видят, да, аз имам социалното и материалното положение. Аз съм независим човек. Всичко съм си го постигнала с труд, много труд и много труд. Ми направиха данъчна проверка от моето раждане до 2000. И... Края на 2017 година. Ето, виждате протокол НАП. Да, виждате да, го? Да. Това е. Може да вида. Ето, протокола е от номер, мога да ви кажа, на края 383001 От 17-12-2018 година НАП каза, че съм изряден да накоплатец. И аз се радвам, че в момент на преследване, когато ме преследваха, нали, аз. Се вижда, че съм си един редовен данакоплатец и всичко, което имам като движимо и недвижимо имущество, си ми е спестено от моята работа, доходи и съм плащала сериозни данъци върху тях. Всичко съм си правила. Така, когато видите един също председател на партия, задайте въпроса какво си завършил, какво си постигнал. Ето в този протокол. Когато декларирам вляза в парламента, ще си декларирам декларацията и ще видите, че моето имущество е като на човек, който може да се седи вкъщи, да не се занимава с политики, да си трови нервите и да поема ударите и преследването. Но, така. но решихте да си ги тровите. Седа. Не! Аз до последно не се отказвам. Аз имам мисия. Аз съм човек, която искам да защита обикновеният гражданин, който е потърпевш, който ежедневно го тормозят и го преследват, който докарват до фаталния край да умират от притеснение от, а, а, от това, че те всичко му отнемат, само защото не е съгласен с властта, само защото не е съгласен с хмета, не е съгласен с дадена институция шефовете и те почват да ги ракетират. Аз тях защитавам, не тях. Аз виждате, че си се успявам да, да си се защитавам така. А това е особено по-голям проблем в по-малките населени места. Там ли е по-голяма зависимостта? всякаде! навсякъде. Навсякъде. Така. Навсякъде. Мафията работи навсякъде.